Член 28. 1. Логопедичната работа се осъществява от логопеди в детски градини, училища, центрове за подкрепа за личностно развитие, Държавния логопедичен център, регионалните центрове за подкрепа на процеса на приобщаващото образование и включва. 1. Превенция на комуникативните нарушения и на обучителни трудности. 2. Диагностика на комуникативните нарушения. 3. Терапевтична дейност при установени индикации за комуникативни нарушения. 4. Консултативна дейност с учители и родители на деца и ученици с комуникативни нарушения. 2. Логопедичната превенция на комуникативните нарушения и обучителни трудности включва. 1. Изследване на писмената реч на учениците от начален етап. 2. Определяне на потребностите на децата и учениците от логопедична работа. 3. Логопедичната диагностика на комуникативните нарушения включва. 1. Диагностика при нарушение на говора. 2. Невропсихологична диагностика на входно и изходно равнище на деца от 3 до 6 години и на ученици от начален, прогимназиален, първи и втори гимназиален етап. 3. Диагностика на езиковата компетентност на деца от 3 до 6 години. 4. Терапевтичната дейност при установени индикации за комуникативни нарушения включва. 1. Изготвяне на индивидуални терапевтични планове. 2. Осъществяване на ранно логопедично въздействие при деца на 3-4 годишна възраст с комплексни комуникативни нарушения и с риск от обучителни затруднения. 3. Провеждане на терапевтична дейност с деца и ученици с комуникативни нарушения. 5. Консултативната дейност включва. 1. Консултиране на учители за особеностите и потребностите на деца и ученици с комуникативни нарушения и предоставяне на методическа подкрепа при работата с деца и ученици с комуникативни нарушения. 2. Консултиране, подкрепа и мотивиране на родителите на децата и учениците с комуникативни нарушения за активно участие в логопедичния процес.